remember me from one experience that I lived. Това ми напомня за едно преживяване, което имах. When I was in the university. Когато бях в университета. I had a teacher, she was also a Christian. Имах преподавателка, която беше също християнка. And we wanted to make evangelism in the university. И ние искахме да направим евангелизация в университета. And in 3 years there, I never saw a day when we didn't have electricity. И за трите дни, за трите И за трите години, в които бях там, никога не сме имали даже един ден, в който да няма електричество. But one day we decided to make this meeting, and it was like 300 students that was going. Но в деня, в който решихме да имаме тази евангелизационна среща, и 300 студента щяха да я посетят. And guess what happened? Представете си какво се случи. No electricity. Нямаше ток. So we started to pray and the last moment God gave us the electricity. Започнахме да се молим и в последният момент дойде ток. I believe God allows this for us to see how dependent we are from him. Предполагам, че Господ допуска тези опитности да имаме, за да можем да осъзнаем колко сме зависими от него. We can make the best plans, the best preparation. Можем да направим най-добрите планове, най-добрата подготовка. But if he is not with us, it's not gonna work. Но ако той не е с нас, нищо няма да се получи. So he allows us for us to see. Така че той ни позволява да вършим неговото дело. So the song was saying, take time to be holy. В песента се пееше, оставете си време да бъдете святи. And the last three lectures, the next three lectures. Тази лекция и утрешните две. We will call it Pathways of Holiness. С заглавие Пътища към святост. We will see how the activities of our body they can affect our minds and our spirituality. Ще видим как това, което правим в тялото, оказва влияние на нашия ум и на нашата духовност. But first we will see a definition of what holiness is. Но първо ще видим каква е дефиницията на святостта. True holiness is wholeness in the service of God. Истинската святост е пълнота в служба за Бога. This is the condition of true Christian living. Това е състоянието на истинския християнски живот. Christ asks for unreserved consecration. Христос моли за безрезервно предаване. For undivided service. За неразделена, за неразделена служба. He demands the heart, the mind, the soul, the strength. Той изисква цялото сърце, целия ум, цялата душа, цялата сила. So Jesus, he dies for us. Исус умря за нас. With one condition. Но с едно условие. That we now live completely for him. Да можем ние сега да живеем напълно само за него. As a perfect sacrifice. Като съвършена жертва. So holiness is to be complete in God. Така че святостта е да бъдем в пълнота в Бога. All that we do, all that we think, all that we speak must bring glory to him. Всичко, което говорим, всичко, което правим, трябва да носи слава на Бога. So this morning we saw that how our brain affects our bodies. Тази сутрин видяхме как нашият ум влияе на тялото ни. And now we will see that what we do with our bodies brings information to our brains. Сега ще видим как това, което ние правим в тялото, донася информация до мозъка. Also with the two big systems. Чрез двете големи системи. The nervous system and circulatory system. Чрез нервната система и кръвоносната система. So anything that I put in my eyes, my ears, that I touch. Всичко, което слагам пред очите си, пред ушите си, всичко, което докосвам. This information will be conducted to my brain also through electricity. Тази информация се предава на мозъка също чрез електричество. And the things that I eat, that I breathe, that I drink, they will make a blood. И нещата, които ядем, нещата, които пием, нещата, които вдишваме, допринасят за правят кръвта с определен състав. And this blood will
go to our brain and we'll have information coming from the blood as well. И тази кръв ще стигне до мозъка и също ще предаде информация на мозъка. So we will study together 7 habits that can bring us closer to God. И сега, днес и утре ще изучаваме 7-те навика, които могат да ни доближат по-близо до Бога. Or no. Или пък обратно, да ни отдалечат. We'll see how the same thing can be used for good and for evil. Ще видим как едно и също нещо може да бъде използвано както за добро, така и за зло. Those activities will be listening, seeing, speaking, dressing, eating, exercising and resting. И тези дейности ще бъдат слушане, виждане, говорене, облекло, храна, физически упражнения, физическа дейност и почивка. We will try to make 3 of them today. Днес ще разгледаме 3 от тях. With God's help. С Божията помощ. And we will start with hearing or listening. Ще започнем с чуването и слушането. You know, hearing and listening are not exactly the same things. Чуването и слушането не са едно и също нещо. Hearing is when you have a perception of the sound. Чуването е когато до нас достига звук. Listening is when you understand the meaning of something that it's that comes through the sound. А слушането е когато разбираме смисъла на информацията, която идва до нас посредством звука. And we'll study both the form of the sound and the content of the sound. И ние ще разгледаме както формата на звука, така и съдържанието. How they can influence our thoughts. Как те могат да окажат влияние на нашите мисли. So we have a picture from our ears. Това е снимка на нашето ухо, на структурата на ухото. We can divide it basically in 3 parts. Можем да го разделим на 3 части. The outer ear, middle ear and inner ear. Външно ухо, средно ухо и вътрешно ухо. The sound is a wave. Звукът е вълна. It's a mechanical energy. Това е механична енергия. Basically is the vibration of the air. Основно това е вибрация на въздуха. That produces this energy. Която произвежда тази енергия. And we have in our inner in our middle ear something called eardrum. И в нашето средно ухо имаме нещо, което се нарича тъпанче. So when the sound enters, it shakes this membrane called eardrum. Когато звукът влезе в него и тази мембрана на тъпънчето започва да вибрира, започва да трепти. This movement is transmitted to the structures of the inner ear. И това движение се предава на структурите на вътрешното ухо. And inside of this structure that seems like a nail called cochlea. В част от вътрешното ухо е тази структура, която се нарича кохлия или ушен оклюв. We have a liquid inside. Там имаме течност. Liquid filled with ions. Течност пълна с иони. And when it's shaked by the sound, когато тя се разклаща, когато тя се движи от звука, It produces electricity. Произвежда електричество. And this electricity is conducted to the nerves until our brain. И това електричество се предава чрез нервите до мозъка. So the sound will reach our brain. И така звукът достига нашия мозък. How it can affect our brain? Как може да повлияе на нашия мозък? First we are going to talk a little bit about music. Първо ще поговорим малко за музиката. And we will analyze 4 aspects of the sound. И ще анализираме 4 аспекта на звука. Melody is the first one. Мелодията е първият. So melody is a feature of music. Мелодията е характеристика на музиката. Determined by a certain sequence of notes. Която се определя от определена последователност от ноти. So when a certain sequence of notes are played together, когато тази последователност от песни се свири последователно,
you can последователност от ноти се свири последователно. You can recognize a pattern. Можем да разпознаем модел. You can remember the song. И така модела и вие и можете да разпознаете песента. And the melody the final place of processing in the brain. Мястото, където се обработва мелодията в мозъка, is the limbic system. Е лимбичната система. The limbic system are those organs here that you see in blue and in purple. Лимбичната система са тези органи, които виждате тук в синьо и в лилаво. This part of our brains it's responsible for our emotions. Тази част от нашия мозък е отговорна за емоциите. Also for our instincts, hormonal things. Също за нашите хормони и нашите инстинкти. But in this context, especially for our emotions. Но в контекста, който ние разглеждаме, основно за нашите емоции. So the thing is, melody affects our emotions. Така че мелодията оказва влияние на нашите емоции. A happy song is a happy song in any place of the world. Една песен с щастливо радостно звучение е такава във всяка част от света. Independent of your culture. Без значение от културата. Your brain will always understand the same thing. Вашият мозък ще разбере, че това е една весела песен. Harmony is a combination of melodies. Хармонията е следващият аспект от музиката, който ще разгледаме. Това е комбинация от мелодии. And harmony is processed in the prefrontal cortex. Хармонията се обработва в мозъка в тази част от кората, която е върху челния дял. It affects our thoughts. И тя оказва влияние на нашите мисли. So if you are here together in this meeting and we just hear a song that remembers us from a certain movie. И ако тук по време на слушането на лекцията вие чуете песен, която ви напомня за някой филм, our thoughts will be immediately turned to the movie. Мислите ни директно ще бъдат насочени към този филм. So that means that until now we saw that music affects our emotions and affects our thoughts. До момента видяхме как музиката оказва влияние на нашите емоции и на нашите мисли. My question is, does music affect our character? Въпросът ми е, музиката оказва ли влияние на нашия характер? So according to Ellen White, според Ellen White, The thoughts and feelings combine make up the moral character. Според Ellen White, комбинацията от мисли и чувства оформя нашия морален характер. So if music affects both the thoughts and the feelings, so it has to affect the moral character. Така че ако музиката оказва влияние както върху мислите, така и върху чувствата, тя оказва влияние върху нашия характер. You know, there was a thinker from the world. Имаше известен мислител. He said, let me make the songs of a country and to me it doesn't matter who does their laws. Този известен мислител казва, позволете ми да направя песните в дадена страна и тогава няма да има значение кой прави законите. Because songs, they really affect how the way people think, how the way they behave. Защото песните наистина оказват влияние върху начина, по който хората мислят и се държат. Many people, when they were committing crimes, they confessed they were hearing to certain types of music that somehow led them to commit crimes. Много хора, докато са извършвали престъпления, след това си признават, че са слушали музика, която им е давала кураж и така сила да направят това нещо. But music affects more than just our character. Но музиката оказва влияние на много повече, не само нашия характер. Music affects also the health of our bodies. Музиката оказва влияние и върху здравето ни. Especially through one thing called rhythm. Особено чрез едно нещо, което се нарича ритъм. The definition of rhythm is certain phenomena that they repeat themselves in a certain period of time. Дефиницията за ритъм е определен феномен в музиката, който се повтаря през определен период от време. And this affects the rhythms of our bodies as well. Това също оказва влияние и на ритъма вътре в нашите тела.
The production of hormones. Производството на хормони. For example, our hearts, they have a certain rhythm. Например, нашите сърца имат определен ритъм. It was designed by God that we have a stronger beat the first time and a lower beat in the second time. Бог е определил така, първото биене на сърцето да бъде по-силно, а следващото по-слабо. So the physiological music is the one that also follow this pattern. Физиологично музиката може да следва този ритъм. Most of the songs that we have in our hymnals, повечето от песните, които ние пеем, нашите химни, and also the music they use for marching, like the soldiers, и също и музиката, която използват за маршируване на войниците, they have this rhythm, a strong beat in the first time and not so strong the second. Има този ритъм, силно първо време и след това второто е по-слабо. So this rhythm is healthy. Този ритъм е здравословен. I had some videos, but today I will not have the time to share with you. Имам няколко клипове, но днес няма да имаме време за да ги видим. I encourage you to research about this topic. Но ви насърчавам да направите проучване по този въпрос. So we have, this is important for you to study because you need to learn how to recognize when you listen to a song. Това е важно за вас, защото трябва да бъдете способни да разпознаете какъв е ритъма, когато слушате песен. Some songs they are very beautiful, very soft. Някои песни те са много красиви, много нежни. Still they have the wrong time. Но въпреки това те имат неправилен ритъм. So when you listen to a song, just think, the first time is the strongest, the first note or the second. Така че всеки път, когато слушате музика, си помислете, къде е акцента? Върху първия удар или върху втория? If it's the second, we call it a syncopated rhythm. И ако акцента е върху второто и след това четвъртото време, тогава го наричаме синкоп. What are the results in our bodies of these syncopated rhythms? Какъв е резултата в нашето тяло от този вид ритъм? It can cause euphoria, convulsions, trance, hypnosis, tolerance and addiction. Той може да предизвика еуфория, конвулсии, транс, хипноза, определено ниво на търпимост и пристрастяване. I have a picture here. Имам една снимка тук. I don't know if you can see this. It's a religion that we have in Brazil. Това е религиозна практика, която имаме в Бразилия. Related to the spirits. Свързана е с викане на духове. And people they use this kind of music so they get into trance. И хората използват този вид музика, за да могат да изпаднат в транс. And sadly, this kind of song is entry in our church as well. И за съжаление, този вид песни навлиза и в нашата църква. Not in a so obvious way that we can see. Не е по толкова очевиден начин, че да можем да го разпознаем. Not strong enough to produce trance or convulsions. Не е достатъчно очевадно, за да може да предизвика конвулсии или пък транс. But certainly in a way that it's producing tolerance and addiction. Но сигурност може да предизвика определено ниво на търпимост и следователно зависимост. Syncopated rhythms, they are the base of the rock music. Този ритъм синкоп е основата на ритъм на рока. And people that listen to this kind of music, they simply get addicted to it. И хората, които слушат такъв вид музика, се пристрастяват към нея. They cannot enjoy other types of music. They say it's boring. Те не могат да се наслаждават на друг вид музика, на друг стил музика, защото казват, че им е скучно. Because of these effects in the brain. Поради тези ефекти върху мозъка. That it's not physiological and they can promote even diseases. Което е също това влияние върху мозъка е и на физиологично ниво и може да предизвика много болести. Also something about the rhythm is it's repetition. Друга лоша характеристика на ритъма е постоянното повторение. Some songs they are highly repetitive. В някои песни има постоянно повтарящи се мелодии. The rhythm and the lyrics repeat itself many times. Ритъма и думите на песента се повтарят постоянно много пъти.
And this kind of repetition makes our brain to send lots of electricity to our muscles. И този вид постоянно повторение на, на ритъма и на думите кара нашите мускули да, да задържат много енергия. And sometimes the only way to release this energy is through movement of the muscles. И понякога единственият начин да се освободи тази енергия е чрез движението на мускулите. Which is dance. Което е танц. So this is a type of music that takes people to dance. Така че това е този тип музика, който кара хората да танцуват. And it also has hypnotical effects. Също има и хипнотичен ефект. Because when our brains, one important concept for us for this whole series. Един много важен акцент за нас в, в тази поредица. It's that when we have too much stimulation, our brain just turns off. Е, че когато нашият мозък е стимулиран прекалено много, той просто изключва. Because we were created in a way that we just contemplate nature, people, normal conversations. Защото сме създадени за да наблюдаваме природата, хората, спокойна атмосфера, да разговаряме спокойно с хората. So Satan will create several ways that he can stimulate a lot our brains so it turns off. Така че Сатана е измислил много начини за да стимулира прекалено нашите мозъци и той да изключва. When the brain is turned off, any information can enter. И тогава, когато мозъкът изключи, всякакъв вид информация може да навлезе. Now another feature of song is timbre. Сега последният четвърти аспект на музиката е тембъра. Timbre is basically the different feature of every instrument. Тембърът може да се определи като характерната особеност на всеки инструмент. Is what makes you know the difference between the piano and the violin. Тембърът е това, което ни дава възможност да разпознаем кога свири пиано и кога цигулка. Because their waves have a different shape. Защото техните вълни имат различна форма. But most of the instruments they have even though the waves are different, they have a certain length. Но повечето вълни дори да имат различна форма, те имат определена дължина. When you analyze those waves, you can determine what is the length of the wave. Когато анализираме тези вълни, можем да кажем каква е дължината на вълната. This picture shows the man playing a clarinet. Тази снимка показва мъж, който свири на кларинет. And up there is the way the form of the wave that he produces. И най-отгоре се вижда формата на вълната, която произвежда. This complex wave can be decomposed in many other waves. Тази сложна вълна може да бъде разделена на няколко прости вълни. But all the other waves, they have even though they are different, they have a certain length that you can measure. И всички тези вълни, дори да са различни, имат точно определена дължина, която може да бъде измерена. But the thing is, most of the percussion instruments, но повечето от ударните инструменти, that we know generally as drums, които ние знаем основно най-вече барабаните, the sound that they produce does not have a determined wavelength. Звука, който те произвеждат, няма фиксирана дължина. So here you can see what another type of instrument produces. Тук можем да видим друга вълна, която друг инструмент произвежда. With a determined wavelength. Която е с точно определена дължина. And here is what a drum produces. И отдолу е това, което това, което барабана произвежда. This is not music, it's just sound. Това не е музика, то е просто noise. То е просто шум. Like beating this and the drum is the same thing. Както да удряме по масата и биенето на барабаните е със същия ефект. And the thing is that our brain interprets noise as something stressful.
И проблемът е, че нашият мозък интерпретира този шум като нещо стресиращо. And we saw earlier what stress can do to us. А ние видяхме по-рано до какво може да доведе стреса. So we should take away the drums from the music. Така че трябва да премахнем барабаните от музиката, която слушаме. Let's see what the spirit of prophecy says to us about the music in the last days. Нека да видим какво казва духа на пророчеството относно музиката в последните дни. She said that there will be shouting with drums, music and dancing. Тя казва, че в последните дни ще има викане, крещене, барабани и танци. And the result of this will be that the senses of rational beings will be so confused that they cannot be trusted to make right decisions. И резултатът от това е, че сетивата на разумните същества ще бъдат толкова притъпени, че на тях няма да може да се разчита да вземат разумни решения. So basically what she is saying is what I already said. Така че това, което тя казва, е нещо, което вече коментирахме. That this kind of music will turn off the brain of people. Че този вид музика изключва мозъчните функции. So they cannot think clearly. И те не могат да мислят разумно, рационално. Very serious, don't you think? Това е много сериозно, не мислите ли? And the worst thing, and this will be called as the moving of the Holy Spirit. И най-лошото от всичко е, че това ще бъде наричано влиянието на Святия Дух. So we are waiting for a true revival, right? И така, ние очакваме истинско пробуждане, нали така? And Satan will try to fake this revival. И естествено, Сатана ще се опита да представи нещо фалшиво, подобно и фалшиво. And I guess we are seeing this already. И мисля, че всички сме свидетели на това вече. Those great camp meetings where the young people go and shout and dance. Тези лагерни срещи, на които ходят толкова много хора и те викат, и крещят, и пеят, и танцуват. And they think that it's the moving of the Holy Spirit. И те мислят, че правят това под влиянието на Святия Дух. But just as much as the bad song has powerful effects. Но точно както и лошите песни имат много силен, мощен ефект. Good songs have a powerful effect for the good. Добрите песни, здравословните песни също имат много силен положителен ефект. They can prepare hearts for the word of God. И те могат да подготвят нашите сърца да чуем Божието слово. So the music, rightly employed, it is a precious gift of God. Музиката, правилно приложена, може да бъде скъпоценен дар от Бога. It was designed to uplift the thoughts to a high, to high and noble themes, to inspire and elevate the soul. Тя е определена, за да издига мислите към висши и святи теми, да издига душата и така да разсъждаваме върху теми, които ще ни вдъхновяват и издигат. So let there be more singing between us. Така че нека да има повече песни между нас. More music. Повече музика. That will elevate our spirit to God. Които ще издигат нашия дух към Бога. Mrs. White, she also writes for us. Елън Уайт пише също. I saw singing to the glory of God often drove the enemy away. Аз видях как песни за слава на Бога пропуждат врага. And praising God would beat him back and give us victory. И възхвалата на Бога ще победи врага и ще ни даде победа. So the right music is a tool that God gave us to overcome. Така че добрата, правилната музика е дар, който Господ ни е дал, за да можем да побеждаваме Сатана. Overcome temptation, depression. Да побеждаваме изкушения, депресия. And even complaining. И даже и мърморене и оплакване. Because if you would speak less and sing more. Защото ако говорим по-малко и пеем повече. Maybe we would have less problems. Може би ще имаме по-малко проблеми. Now about listening. Сега ще поговорим малко за слушането.
Now, until now we studied the form of the sound. До момента изследвахме формата на звука. Now we will study the content of what we hear. Сега ще изучаваме съдържанието на това, което чуваме. Proverbs 16:24. Притчи 16, стих 24. Says to us that pleasant words are as an honeycomb, sweet to the soul and health to the bones. Благоприятните думи са медена пита, сладост на душата и здраве на костите. So how good to our health, physical and mental. Колко благотворно за нашето здраве, както физическо, така и умствено. To hear kind words. Да чуваме учтиви думи, мили думи. There are some people that were educated to think that expressing love is a sign of weakness. Има някои хора, които са били възпитавани да мислят, че да изразяват любов е знак за слабост. And we have a quote here from the Adventist home. И тук имаме един цитат от Адвентен дом. Says that there are many who regard the expression of love as a weakness and they maintain a reserve that repels others. Има много, които считат изразяването на любов за слабост и те остават резервирани, а това отблъсква другите. She said, we should beware of this error. Ние трябва да бъдем внимателни относно тази грешка. Because love cannot long exist without expression. Защото любовта не може да съществува дълго без външен израз. So if you don't say that you love, you don't act like you love. Така че ако не казвате и не показвате, че обичате някого, she says that the heart of the ones that are connected with you. Тя казва, че сърцето на този, който е свързан с вас, they will starve for the want of kindness and sympathy. Те ще страдат от липса на нежност и съчувствие. So it's important for our mental health the words of encouragement. Така че е важно за нашето умствено здраве да говорим думи на насърчение. But on the same time, we should be careful that we encourage people but we do not flatter people. Но трябва да бъдем внимателни, че трябва да бъдем внимателни да не би нашето насърчение към хората да се превърне в ласкателство. Flattery is dangerous. Защото ласкателството е опасно. We all naturally have an inclination to think that we are very important. Ние всички имаме тази склонност да мислим, че сме много важни. So when people are constantly giving us praise, и когато хората постоянно ни хвалят, this increases our chances to fall. Това увеличава нашите шансове да паднем в грях. This is what the Bible says in Proverbs 29, verse 5. Това казва Библията в Притчи 29 глава 5 стих. Those who flatter their neighbors are spreading nets for their feet. Човек, който ласкае ближния си, простира мрежа пред стъпките му. So be careful with the praise that you're receiving. Така че внимавайте с похвалата, която получавате и давате. And from all the things that we should hear and listen. И от всички неща, които трябва да чуваме и да слушаме, the most important is to listen to the word of God. Най-важното е да слушаме Божието слово. Romans 10, verse 17. Римляни 10 глава, стих 17. Says that faith cometh by hearing and hearing by the word of God. Вярването е от слушане, а слушането е от Божието слово. So let's hear the word of God. Така че нека да чуем Божието слово. Reading it. Да го четем. Even out loud we can read the word of God. Дори на висок глас можем да четем Божието слово. We can read audiobooks. Можем да си пускаме и аудиокниги. We can listen to musics that talk about the Bible. Можем да слушаме и книги, които говорят за Библията. In a way that we are always connected to the word of God. По начин и така ние винаги ще бъдем свързани с Божието слово. And now we are going to talk about seeing. И сега ще поговорим за гледането. How the things that we see can influence our mind. Как нещата, които виждаме, могат да повлияят на нашия ум. I will skip a little bit of the anatomy.
Ще поговоря малко за анатомията на мозъка. So we can go to the most practical things. И след това ще разгледаме най-практичните неща. Just basically the information enters, the visual information enters through our eyes. Визуално информацията навлиза в нашето тяло чрез очите. And goes through the optical nerves. И отива до оптичния нерв. Especially to one part of our brains called occipital lobe. И там стига до една част от мозъка, който се нарича оксипитален лоб или оксипитален дял. Right here. Той се намира отзад в тилната част. So if a person has a problem in this area of the brain, и ако някой човек има проблем с тази част на мозъка, even if the eyes are working, дори с очите да няма никакви проблеми, the person will not be able to see. Този човек няма да може да вижда. Because it's the part of the brain that really gives interpretation to what we see. Защото това е този дял от мозъка, който интерпретира, обработва информацията, която виждаме. And this part of our brains is connected with many other parts. А тази част от мозъка е свързана с много други части. So what we see will affect our limbic system. Така че това, което виждаме, ще окаже влияние и на нашата лимбична система, which we saw that it's responsible for our emotions. Която, както разбрахме, е отговорна за емоциите. It will affect the way that we move our bodies. Ще окаже влияние и по начина, по който се движим. It will affect the time that we sleep or and wake up. Ще окаже влияние и на времето, в което се събуждаме и продължителността, която спим. So vision will have an impact in many parts of our brains. Така че зрението оказва влияние на много части от мозъка. In this picture I try to put a contrast from one people that is inside and another that is outside. Чрез тези две снимки съм се опитала да представя контраста на един човек, който е вътре и един, който е навън. Outside there is a very happy girl looking to the sun. На втората картинка е представено едно дете навън, което е много щастливо, гледайки към слънцето. And I want to speak about the effects of our brains that he has choosing to spend time outside. Бих искала да ви обясня какъв е ефекта върху нашия мозък от това да прекарваме време навън. Instead of dwelling where only the works of man can be seen. Вместо да живеем на места, където само човешки изобретения могат да бъдат виждани, where the sights and sounds frequently suggest thoughts of evil. Където заобикалящата обстановка и звуците често предполагат зли мисли, where turmoil and confusion bring weirdness and disquietude. Където шумотевицата и объркването водят до умора и безпокойство. Go where you can look upon the works of God. Вместо това отидете някъде, където може да наблюдавате Божиите творения. Find rest of spirit in the beauty and quietude and peace of nature. Дайте почивка на духа си, като наблюдавате красотата и спокойствието и мира на природата. Let the eye rest on the green fields. Нека очите ви да си почиват на зелените ниви, the groves and the hills, горичките и хълмовете. Look up to the blue sky. Погледнете нагоре към синьото небе. Because seeing the flowers plucking the ripe fruit. Защото виждайки цветята, късайки зрелия плод, this has a peculiarly exhilarating effect on the nervous system. Това има изключително ободряващ ефект върху нервната система. From outdoor life, men, women and children gain a desire to be pure and guileless. От живота на открито мъже, жени и деца получават желание да живеят свят и чист живот. So here we see that contemplating nature, the works of God. И така виждаме, че наблюдавайки природата и Божиите дела, will exert an special effect on our nervous system. Това ще окаже специален ефект върху нервната ни система.
It will produce in us the desire to be holy and pure. И ще произведе в нас желание да бъдем святи и чисти. Just like the creatures of God. Точно както непадналите Божии създания. And now about the things that are bad for us to see. Нещата, които са лоши за нас да гледаме. This is a picture from an interview with a woman. Това е картина от интервю с една жена. And she's even in black because she does not want to show her face. Виждате, че тя е в черно, защото не иска да се покаже лицето ѝ. And she said, when I started to watch TV series. И тя казва, когато започнах да гледам сериали, I had a life. Now it stopped. Имах живот, а пък сега той спря. Several people, they are addicted to this kind of things. Много хора са пристрастени към телевизията и сериалите. Do you know why it happens? Знаете ли защо се получава така? Any idea how it happens? Някакви идеи как точно се получава? No. Something never ends. Something that never ends. Нещо, което никога не приключва. So people get curious about it. И хората са любопитни какво ще се случи. Yes, I guess it can be a reason. Да, това може да е една от причините. But there is also a physiological, scientific reason for that. Но също има и физиологична, научна причина за това. They already made tests in the brain to see how it works. Учените са направили проучвания и изследвания как точно тези неща влияят на мозъка. So they take me here for the test and they make a resonance in my brain. Първо учените правят магнитен резонанс на мозъка. To see how are my blood vessels in the brain. За да видят какво е състоянието на кръвоносните съдове в мозъка. And then they put me in front of television. И тогава поставят човека, да кажем мен, поставят ме пред телевизора. And with movies or series that have rapid changes of scenes. И аз гледам филми, в които има много бърза смяна на сцените. It doesn't work for a lecture or something that does not have these changes of scenes. Този ефект не може да се постигне по време на лекция, например, тъй като там няма бърза смяна на сцените. And then after 5 minutes watching to this, и след като 5 минути вече съм гледала този филм, they will make another test. Те ще направят още един магнитен резонанс. And they saw that the circulation of our brains completely changed. И те ще видят, че оросяването на мозъка е напълно променено. The blood that was supposed to be in the prefrontal cortex. Кръвта, която трябвало да бъде в кората над челния дял на мозъка, which is the area responsible for thinking, което е този дял от мозъка, отговорен за мисленето, basically flees from there. Практически бяга от там. And goes all to the limbic system. И цялата кръв се съсредоточава в лимбичната система, which is the center of our emotions, която е център на нашите емоции. That is why it's so exciting. И точно затова е толкова вълнуващо. We can even cry when they are crying. When they are crying. Yeah, when they are crying, we cry. Ние, когато виждаме някой по телевизията, който плаче, ние също можем да се разплачем. When they are happy, we are happy. Когато те са щастливи, ние сме щастливи. Because our brains, they lose the filter. Защото нашите мозъци изгубват филтъра си. Any information enters like a bomb. И цялата информация навлиза като бомба. And the great big companies, they already discovered this. И големите компании вече са открили този ефект. So they pay a high amounts of money to have a commercial during something like this. И те плащат големи суми пари, за да правят реклами, които да имат такъв ефект върху мозъка на хората. Because it's very profitable for them. Защото за тях е много доходоносно. The information will enter in your brain. И така информацията ще влезе във вашия мозък. So when we decide to watch movies and series that have rapid changes of scenes.
И така, когато ние изберем да гледаме филми или сериали, в които има бърза смяна на сцените, it doesn't matter the content of the movie. Изобщо няма никакво значение какво ще бъде съдържанието на филма. It doesn't matter if it has a beautiful story with a beautiful lesson at the end. Няма значение дали ще има красива история с добра поука в края. We are exposing our brains to be controlled. Ние излагаме нашия мозък на външен контрол. We can enter political information. Там може да влезе политическа информация. Commercial information. Комерциална информация. And most sadly, bad spiritual influence. И най-лошо е, че това може да окаже лошо духовно влияние върху нас. And now the new television of our century. И сега новата телевизия. Телевизията на 21 век. Which are the social medias. Социалните медии. Look, I have social media. Аз имам профили в социалните мрежи. Just like I have the television to watch sermons and lectures. Точно както имам и телевизор, за да гледам проповеди или пък лекции. I have social media to communicate with people. Използвам профилите си в социалните мрежи, за да комуникирам с хората. To advertise some good event. За да популяризирам някакво добро събитие. To share beautiful quotes with people. За да споделям красиви цитати с хората. But we must be very careful with something there. Но трябва да бъдем много внимателни с нещо в тази сфера. Not only with the bad information that we have. Не само с лошата информация, до която може да имаме достъп. But also with this thing they created that you can in a few minutes see many, many, many pictures. Но също и с този ефект, който се получава, когато за няколко минути можем да видим много, много, много постове и снимки. Because it's the same effect of the movies and series. Защото това има същия ефект, както филмите и сериалите. It's too much information for our brain. Това е прекалено много информация за нашия мозък. So people stay hours there and they don't even see that time is passing. Това е причината хората да стоят толкова много време на телефоните си, разглеждайки профилите в социалните мрежи и не осъзнават колко много време е минало. So seeing this, they now pay for advertising in Instagram or Facebook. Естествено, някой ще реши да се възползва от това и ние виждаме и много реклами. Because depending on the way you use it, your brain might be turned off as well. И това е опасно, тъй като това може да доведе до това мозъка да изключи и оттам насетне ефектът е същия. And another thing that I would like to comment about the good movies. И още нещо относно добрите филми. Is that theater or representation? Е, че театъра is the basis of interpretation or theater is lie. Основата на театъра е лъжа. There are always people faking to be whom they are not. Хора се преструват на такива каквито не са и които не са. Faking emotions that they don't have. Преструват се, че имат определени емоции, които всъщност не изпитват. So we as Christians, we are called to believe and to spread the truth. Така че ние като вярващи сме призовани да вярваме и да разпространяваме истината. And truth does not need lies to be imparted to others. А истината няма нужда от лъжи, за да бъде предадена на другите. That's why Ellen White says that not one jot or title of anything theatrical is to be brought into a work. Точно затова Елън Уайт казва, че нито една йота или точка на нещо театрално не трябва да бъде привнасяна в Божието дело. God's cause is to have a sacred heavenly mold. Божията цел е ние да имаме свят небесен пример. Let everything connected with the giving of the message of this time bear the divine impress. Нека всичко, което е свързано с предаването на веста за нашето време, да бъде вдъхновено отгоре, от небето. Let nothing of a theatrical nature be permitted, for this would spoil the sacredness of the work. Нека не позволяваме нищо театрално да влиза в
нашето дело, защото това ще разруши светостта на работата ни. Once I saw an interesting reflection from a pastor. Веднъж чух интересна част от проповед. And he said, do you think people that like fiction, they will go to heaven? Пасторът, който изнасяше тази проповед, попита: мислите ли, че хората, които четат фантастика, ще бъдат спасени? And he opens in the book of Revelation. И той отвори книгата Откровение, where he says the features of the people who will go to heaven. Където се изборяват характеристиките на хората, които ще бъдат спасени. And the ones that will not go. И на тези, които няма да бъдат спасени. It says, outside of the city are those that love light. И той казва, че тези, които ще останат извън порчите на Новия Йерусалим, ще са тези, които не лъжат. So, които обичат лъжата, извинявам се. Които обичат лъжата. So, if fiction is lie and we love to watch it. Фантастиката е лъжа и ако ние я обичаме да я гледаме, God needs to change our minds. Бог трябва да промени нашите умове. I like what Psalm 101 verse 3 says. Много ми харесва това, което се казва в Псалм 101 стих 3. It says, I will set no wicked thing before my eyes. Няма да положа пред очите си нищо подло. Because we are transformed by what we see. Защото ние се променяме от това, което гледаме. So let's be transformed into good things, not in lies. Така че нека да бъдем променяни от добри неща, а не от лъжи. And now we will finish with speaking. И ще приключим с темата за говоренето. It's the last from today. Последната част от днес. You know, speaking is a complex activity of our bodies. Говора е сложна дейност, която се извършва в тялото. It's not coincidence that only humans can properly speak. Не е съвпадение, че само хората могат да говорят. We need to coordinate many muscles at the same time. Трябва да координираме много мускули, много мускулни групи по едно и също време. The muscles of the face. Мускулите на лицето. The tongue. Езика. The muscles involved in the breathing. Също и мускулите, които участват в дишането. So many things need to happen at the same time so we can speak. Много неща е нужно да се случат по едно и също време, за да можем да говорим. And in explaining in a very simple way. Да го обясня по много простичък начин. We have one area of the brain that is responsible for understanding language. Има един дял от мозъка, една точка в мозъка, където един център в мозъка, който е отговорен за това ние да разбираме езика. And the other part for producing language. И съвсем друг център на мозъка, който е отговорен за това ние да възпроизвеждаме реч. And the part of our brains that understands language. И тази част от нашия мозък, която разбира езика, is closely connected to two other parts. Е тясно свързана, много близко разположена до други две части. The vision part and the hearing part. Този дял, който отговаря за виждането и за чуването. That means that what you hear and what you see will determine what you speak. Това означава, че това, което виждате и това, което чувате, ще определи това, което ще говорите. See how Jesus was a great physician. Вижте как Исус е бил много добър лекар. He already told this to us. Той вече ни е казал това. Because he says that a good man out of the good treasure of his heart bringeth forth that which is good. Добрият човек от доброто съкровище на сърцето си изнася доброто. For of the abundance of his heart mouth speaketh. И от изобилието на сърцето му говорят устата. So basically what you see and what you hear determine what you think. А лошият човек от лошото съкровище изнася лошото, защото от онова, което припълва сърцето, говорят устата му. And what you basically what you hear and what you see will determine what you speak. Така че това, което виждаме и това, което чуваме, ще определи това, което ще говорим. How should be the things that we speak? Какво трябва да говорим?
then we will look at a quote from the Bible that says what it is that we have to think. Има един цитат от Библията, който казва върху какво трябва да разсъждаваме. You can read from your Bible. Най-накрая, братя, всичко, което е истинно, което е благородно, което е праведно, което е чисто, което е любезно, което е благодатно, ако има нещо добродетелно и ако има нещо похвално, това зачитайте. And we will analyze a little bit of each one of those. Ще анализираме всяка една от тези характеристики на речта. First thing that we should characterize our speech. Първото нещо, което трябва да характеризира нашата реч. Everything that Christians say must be true. Всичко, което християните казват, трябва да бъде вярно, истинно. Should be as transparent as the sunlight. Трябва да бъде толкова прозрачно, както е и светлината. Not to give any doubt. За да не дава никакви съмнения относно смисъла. So in order for us to say something, we need to be very sure what we are talking about. За да кажем нещо, трябва да бъдем много сигурни какво точно имаме предвид. And many times we speak about things that we don't really know. И много пъти ние говорим за неща, с които не сме много добре запознати. Let's suppose your brother from your church you saw him in the cafeteria today. Представете си, че някой брат от вашата църква вие сте видяли в столовата днес. He did not say hello to you. И той не ви е казал здравейте. And then you go to another sister. И тогава вие отивате до друга сестра. And says, I think he does not like me. И казвате, мисля, че той не ме харесва. I think he's proud. Мисля, че той е горд. And you say things that you don't really know if they are real. И вие казвате неща, които не знаете, не сте сигурни дали наистина са верни. And so anytime that you say something that you are not sure about. И всеки път, в който казвате нещо, за което не сте напълно сигурни, че е истина, according to the spirit of prophecy, според духа на пророчеството, you are lying. This is a form of lie. Вие лъжете, защото това е вид лъжа. Anytime that you try to exaggerate what you are speaking, всеки път, когато преувеличавате това, което говорите, like, oh, I'm starving, I will die. Като, например, о, умирам от глад. Anytime that our language does not expresses precisely what it means. Всеки път, в който нашата реч не изразява точното значение на даден факт. All those things are conceived deceive. Всички тези неща се считат за измама. In business, when men try to hide some small things. В бизнеса, когато хората се опитват да скрият някои малки неща. The government doesn't need to know everything. Правителството няма нужда да знае всичко. So the small things when we try to appear something that it's not. Малките неща и когато представяме нещо по начин, който не отговаря напълно на истината. All those things are considered lie. Всички тези неща се считат за лъжа. I have the quotes here, they are very big, so I'm trying to resume. Имам доста цитати тук, но ще се опитам да ги резюмирам. But they will be available for you. Но те ще бъдат свободно представени пред вас. She says, it is not a light or an easy thing to speak the exact truth. Не е лесна или проста задача, не е лесно или просто нещо да говорим точната истина. We cannot speak the truth unless our minds are continually guided by him who is truth. Ние не можем да говорим истината, освен ако нашият ум не е напълно ръководен от този, който знае какво е истината. So the only way not to lie is to keep our minds all the time surrendered to Jesus who is the truth. Единственият начин да не лъжем е да държим нашия ум фокусиран върху Христос, който е истината. This is an explanation of what Jesus wanted to say. Това е обяснение на думите на Исус. When he said, let your speech be ye ye, nay nay. Whatsoever is more than this is of the evil one. Исус представи тази идея в Матей 5:37. Думите ви да бъдат да, да и не, не, всичко, което е повече от това, идва от лукавия. Now we are going to speak about that our conversation should be noble. Следващата характеристика на речта би следвало да бъде благородство.
When we think about what is noble, когато мислим за това какво е благородно, it means that it's not something common. Това означава, че това не е нещо често срещано. Common and noble, they are opposites. Често срещано и благородно са противоположни думи. So that means we should speak about important things. Това означава, че трябва да говорим за важни неща. In the book Desire of Ages. В книгата Копнежът на вековете. Ellen White says that one of the ways that man can deny Christ. В книгата Копнежът на вековете Елън Уайт казва, че един от начините, по които можем да се отречем от Христос, is by foolish talking. Е като говорим празни приказки. Meaningless conversation. Празни, безсмислени разговори. With no reason. Без никакъв смисъл в тях. Talk only to talk. Говорим само за да говорим. And the more we speak, it's easier it is to commit any sin. Колкото повече говорим, толкова по-лесно е да вършим грях. That's why the Bible says that the one that is silent, he will always be seen as wise. Затова Библията казва, че този, който замълчи, изглежда, че е мъдър. It's better to hear more and speak less. По-добре е да слушаме повече и да говорим по-малко. They say that's why we have two ears and one mouth. Затова хората казват, че имаме две уши и една уста. And also about the noble topic. И също относно благородните теми. I have a quote here that says that the character of a man can be quite accurately estimated by the nature of his conversation. Отново един цитат от Елън Уайт. Характера на човека може да бъде много точно преценен от разговорите, които той води. Those who jest and joke and indulge in cheap conversation place themselves upon a level where Satan can gain access to them. Тези, които се шегуват и майтапят и се отдават на евтини безсмислени разговори, поставят себе си на ниво, където Сатана може да има лесен достъп до тях. Jesting and joking may please a class of cheap minds. Шегуването може да даде известно удоволствие на определени хора, на определен кръг от хора. And yet the influence of this kind of conduct is destructive to spirituality. Но влиянието на този вид поведение е разрушително за духовността. Look how strong it destroys the spirituality. Вижте колко силно унищожава духовността. I speak to you as a class and also as individuals. Говоря на вас както като група хора, така и като отделни личности. Guard your words. Внимавайте за думите си. Let sobriety and sound common sense characterize your conversation. Нека трезвост и здрав разум да характеризират вашата реч. Do not indulge in jokes. Не се отдавайте на шеги и майтапи. It doesn't mean we cannot be happy. Това не означава, че не можем да бъдем щастливи. But we must be sober. Но трябва да бъдем трезви в преценката си. And especially about the Bible, the Word of God. И особено, що се отнася до Библията, до Божието Слово. Have another quote here. Още един цитат. It's quite a collection of quotes. Доста цитати са събрани. And it says that we should reverence God's Word. Трябва да показваме почет и уважение към Божието Слово. For the printed volume. За печатната книга. We should show respect. Never put in it to common uses. Към печатната книга трябва да показваме уважение и да не я използваме за обикновени ежедневни дейности. That means I will not put a phone, take notes from a phone here in my Bible. Това означава, че не би следвало да записвам телефонния номер на някого в Библията си. I will not use my Bible to support something else. Не би следвало да използвам Библията като подпорка за нещо. It means to have reverence for the Word of God. Означава да имам уважение и почет към Божието Слово. Not because of the paper, but because of the content that is precious. Не заради самата хартия, а заради съдържанието, което е скъпоценно. And the same is true about when we speak about the Bible. И същото е вярно и когато говорим за Библията. Ellen White says that never should scripture be quoted in a jest.
Елън Уайт казва, че никога не трябва да цитираме писанието с идея да си направим шега. Or paraphrase to point a witty saying. Или да парафразираме даден стих, за да изглеждаме остроумни. Every word of God is pure. Всяка дума от Божието слово е чиста. As silver tried in a furnace of earth. Както сребро, опитано в пещ от пръст, което е пречистено 7 пъти. Purified 7 times. Yeah. Is that? Okay. So we shall not make jokes about the Bible. Така че не трябва да допускаме да се шегуваме с Библията. Not put it in a funny saying. Да не я използваме, за да изглеждаме остроумни. Also, other feature is that what we speak should be right. Следващата характеристика на нашата реч би следвало да бъде тя да бъде правилна или праведна. You know, it's not easy to say all the things that I have to say to you. Трябва да ви призная, че не е лесно да кажа всички тези неща, които трябва да ви кажа. We always think, oh, how the people will receive it. Защото винаги си мислим как хората ще приемат такава вест. But I have to say what is right. Но аз трябва да кажа това, което е правилно. What is written. Това, което е написано. And this quote from Desire of Ages. И този цитат от животът от Купнежът на вековете. Talking about Jesus. Говори за Исус. Said that he was too much a friend from the people. Се казва, че той беше много добър приятел на хората. To remain silent when they were going through a bad way. И не можеше да си позволи да остане мълчалив, когато те тръгваха по лош път. So if we see that our brothers, sisters, they are going in a way that it's not good, how can we remain silent? Така че ако видим, че нашите братя или сестри отиват вървят в път, който няма да има добър край за тях, как можем да останем мълчаливи? Love obligates us to say the truth. Любовта ни задължава да кажем истината. And to Ellen White this was very hard because she had to rebuke people personally. За Ellen White това е било изключително тежко, тъй като Господ е дал задачата тя да изобличава лично някои хора. She had to write personal letters for them talking about their defects of character. Тя е трябвало да пише лични писма до тези хора, говорейки за дефектите в характерите им. And sometimes people would not receive it very well. И доста често хората не са приемали тези вести много добре. So she writes that she had decided not to be discouraged by this. И тя пише, че е решила да не бъде обесърчавана от това. She says, I am not to be depressed. И тя казва, аз не трябва да се депресирам. But I am to speak the words of the Lord with authority. Но аз трябва да говоря думите, които Бог ми е дал, с авторитет. And then leave with him all the consequences. И да оставя на него всички последствия. I am instructed by the great physician to speak the word that the Lord gives me. Инструктирана съм от великия лекар да говоря думите, които той ми е дал. Whether men will bear or whether they will forbear. Без значение дали хората ще приемат или ще пренебрегнат това, което им казвам. I'm told that I have nothing to do with the consequences. Казано ми е, че не би следвало да се занимавам с последствията. So our duty is to say the truth and the consequences are with God. Така че нашият дълг е да кажем истината, а последствията остават за Бога. Our talk must be pure. Нашата реч трябва да бъде и чиста. That means pure is something that has nothing to defile it. Чисто означава, че няма никакви примеси. So anytime you see that what you're talking, you are facing any small temptation. Така че всеки път, когато вие говорите и усетите някакво дори малко изкушение, it's rather to talk evil about someone, или пък да сте изкушени да говорите зло за някого, or make small sensual sayings, или пък да споделяте нещо чувствено, bravely resist the small temptations. Смело устоявайте на тези изкушения. So we'll be able to resist greater ones.
за да може след време да устоявате и на по-големите изкушения. But we should also speak what is lovely. Трябва да говорим и това, което е любезно. You know, mild measures, soft answers and pleasant words are much better fitted to reform and save than severity and harshness. Учтивите думи, меките отговори и приятните думи са много по-добри за това човек да се промени и да бъде спасен, отколкото грубата реч. There are several ways to say the same thing. Има много начини да кажем едно и също нещо. And if you are too harsh with people, и ако вие сте прекалено груби с хората, they might just close the door of their hearts. Те просто ще затворят вратата на сърцето си за вас. And we lose access to them. И ще изгубим достъпа си до тях. So, even when Jesus was saying things very, very serious things, when he was rebuking someone, you know, когато... very strong rebuke, severe. Когато Христос укоряваше някого, използваше много сурови думи. We read that he had tears in his eyes. Четем, че той е имал сълзи в очите си. So he really spoke out of love, that love that he had for people. Той наистина е говорил с любов, тази любов, която има към нас хората. So we need to know how to say the things the right way and in the right moment. Така че трябва да знаем как да казваме нещата по правилния начин и в правилния момент. The things that we speak, they must be admirable. Следващата характеристика, нещата, които казваме, трябва да бъдат добродетелни. I'll say just one example of something that is not admirable. Просто ще дам един пример за нещо, което не е добродетелно. There are Christians, they are good Christians. Има християни, има добри християни. Very conscientious ones. Много съвестни. But they start thinking so much about their own faults. Но те започват да мислят толкова много за техните дефекти в характерите. And they start talking about this with other people. И започват да говорят за това на другите хора. And this is not admirable. А това не е добродетелно. We need to talk more about what Jesus is and less of what we are. Трябва да говорим повече за това, което е Христос, а не за това, което сме ние. Because the more we repeat about our faults, more we believe and think in them. Защото колкото повече повтаряме и изразяваме външно нашите мисли, толкова повече ще вярваме в тях. So instead, let us talk about what is excellent or praiseworthy. Вместо това, нека говорим за това, което е похвално и чудесно. Again we come to the word of God. Отново идваме до Божието слово. And Deuteronomy 6 verse 7 will say to us, and thou shalt teach them diligently unto thy children, and thou shalt talk of them when thou sittest in thine house, and when thou walkest by the way, and when thou liest down, and when thou risest up. Второзаконие 6 глава 7 стих. И на тях да учиш прилежно чадата си, и за тях да говориш, когато седиш в дома си, когато ходиш по пътя, когато лягаш и когато ставаш. So we have finished the three. Приключихме с първите, три навика, които могат да ни доближат по-близо до Бога. Of our seven habits. Разгледахме трите от седемте навика. I know that it's a lot, that you're probably tired. Знам, че това е много информация и че вероятно сте изморени. But I will share those slides with the organizers. Но аз ще предоставя презентациите на организаторите. And I encourage you to take a look upon each quote. И ви насърчавам да разгледате всеки един от цитатите. And you see that nothing that I said here I took from my mind. И да разберете, че нищо, което ви казах, не идва от мен самата. It's all what God really expects from us, from his people. Това е нещото, което Господ наистина очаква от нас, от неговия народ. So let's live from all the word that comes from the mouth of God. Така че нека да живеем чрез думите, които идват от Божието слово. Amen. Amen. Let's pray together. Нека да се помолим заедно. Thank you, dear Lord. Благодарим ти, скъпи Господи. For this special time that we had together. За това специално време, което имахме заедно. Please help each one of us. Моля те, помогни на всеки един от нас.
To reflect upon those important truths. Да разсъждава върху тези важни истини. And may your Holy Spirit really transform our hearts. И нека Твоят Свят Дух наистина да промени нашите сърца. So all the things that we see, that we hear and that we speak, за да може give glory to you. За да може всички неща, които виждаме, чуваме и говорим, да отдават слава на Теб. Give us a good night of rest. Молим Те, подари ни спокойна почивка през нощта. And prepare us tomorrow to receive more of you. И молим Те, помогни ни утре да получим още вести от Теб. We praise you for everything in the name of Jesus. Хвалим Те за всичко в името на Исус. Amen. Амин. Amen.